Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. Госпожо Ненчева, детската ви градина изглежда обновена, ремонтирана. Как се случи това? Първо, добре дошли, ще ви кажа, в нашата обновена сграда на детска градина номер 26, Звънче. Това се случи в резултат на неотдавна, преди 10 дни, ние чествахме 40 годишния рожден ден на детската градина, но това се случи благодарение подкрепата и съдействието най-вече на община град Добрич. Защото през всичките години аз като и учител, и сега за краткото време директор, винаги за мен основна задача е било грижата за детето, за да може то да се развива в едни по-добри условия в детската градина. И за това, когато дойдох като директор в детска градина 26 Звънче, моята първа и основна цел беше подобряване на материалните условия, да бъдат по-добри за възпитанието, обучението и цялостното развитие на децата в детската градина. Но това не може така по само себе си да се случи, затова в надвечерието на 1 юни, денят на най-светлото нашите деца, искам да изкажа своята благодарност не само от свое име, от името на целия колектив, от името на нашите родители, за това, което направи община град Добрич в лицето на кмета господин Йордан Йорданов и на заместник кмета по хуманитарните дейности госпожа Емилия Баева. Значи, детската градина беше обновена по капиталовата програма 2019, която бе приета от община Добрич в началото на годината. С бюджетни средства, да. Значи, имахме осигурени средства за подмяна частично на ПВЦ до грамата в детската градина и също така предстои ни подмяна на легловата база, цялата леглова база в детската градина и частично на гардеробчетата в съблекалните на децата. Колко средства задели общината, за да ви зарадва? В цифри за ПВЦ до грамата 15 000 лева, а за легловата база са 12 000 лева. Но аз искам да ви кажа, че за ПВЦ до грамата това, което частично се направи, за тези пари ние успяхме да поставяме и в големия коридор ПВЦ до грама, който е свързващ между южния и източния корпус на детската градина, а това знаете, че от енергийна ефективна гледна точка, бих казала, е много добро за през зимния сезон за икономиите на детската градина, защото от януари месец сме на делегиран бюджет детските градини. За това бих казала, че е много добро. Един много голям плюс за нас. Колко са децата в детската градина, в колко групи? В детската градина съществуват 5 групи и децата са 128. За тях се грижи педагогически персонал от 11 педагози, от които 8 са старши учители, а 3 са млади, с тенденция да подмладяваме екипа за бъдеще. Всички са с защитени от първа до пета професионална квалификационна степен. Младите учители продължават да се квалифицират също. Непедагогическият персонал, който се грижи за децата в детската градина, са 9 на брой, плюс един счетоводител имаме към детската градина. За здравословното състояние на децата, това е също един голям плюс на общината, защото във всички детски градини има осигурен по една медицинска сестра, по едно медицинско лице, което се грижи ежедневно за здравословното състояние на децата. Това е за нас едно успокоение и, разбира се, винаги разчитаме на медицинското лице. При нужда тя е постоянно в групите, постоянно е при децата. При необходимост, при спешност също се отзовава веднага. Децата трябва да имат места да играят и играчки. Разкажете за тези занимални.
бяха малко играчките в началото за децата, но за тези няколко години, благодарение и на дарители, успяхме да обогатим и на нашите родители също. Успяхме да обогатим игровата база за децата с различни както помагала за учебния процес на децата, също така и с игри, които децата използват в извън учебната си дейност в режимните моменти. На двора имате ли нови играчки? Значи на двора нямаме, затова защото самото местонахождение на детската градина е такова, че се обитава много през късните часове от по-големи деца, които се стремят да правят някои вандалщини, някои пакости, но за сега бих казала, откакто е обновена и отвън цялата сграда на детската градина, няма посегателство. Благодарна съм за това, че и родителите може би помагат, защото моя призив към тях е бил винаги да бъдат в наша помощ при такива случаи. И тук искам да кажа за фасадата, така както е боядисана, както е измазана, направена е и частична изолация, защото имаше проблеми по време на ремонта. Тук искам да изкажа една благодарност и на нашия родител Радослав Родачев, художник и наш родител, който ни подари това звънче, нарисувано на едната стена. По този начин стана по-приветлива и за всички обитатели, както отвън. Разпознаваема. Да, да, да. Наистина, просто стана един много по-друг облика на детската градина за всички нас и за живущите в квартала, защото където ме срещнат и всичките казват, много ви е красива детската градина и аз се радвам на това. Но още веднъж казвам, това е благодарение на община град Добрич. Искам да ви кажа, че са обновени и двата вътрешни двора на детската градина също, където са много важни за нас, защото ние ще изнасяме и за в бъдеще част от обучението на децата на двора, на открито, което е много важно в нашата възпитателна работа за децата, за тяхното интелектуално и творческо израстване. И в тази връзка сега ще присъствате. Днес наистина имаме един празник на раздялата на нашите абитуриенти с целият екип, които са се грижили през всичките 4 години за тях. Това е благодарност от страна на родители, на деца към целия екип. А утре имаме още едно мероприятие с тези наши абитуриенти, където аз ще им връча първите удостоверения за завършена предучилищна група в, бих казала, едно свещено, свързано, наситено с патриотизъм место – двора на Кирилицата в град Плиска. Случайно ли е това? Замислено? Не, замислено е. Това така още е плановано, бих казала, според годишния ни план от началото на учебната година, който е приет. Откакто аз съм тук, създадохме една традиция нашите абитуриенти да бъдат изпращани на сцена с поздрав отново към всички. Но решихме да разчупим малко тази традиция. Тази година бяхме също на сцена цялата детска градина по случай празничния концерт, който осъществихме в органова зала под наслов 40 години вълшебен детски звън. И затова решихме изпращането на абитуриентите и връчването на удостоверенията за завършена предучилищна група да се осъществи в Плиска. Утре е 1 юни и всички знаем, че за децата не са необходими само условия, а трябва нещо повече. Кое е това повече? Това са нашите грижи на първо място към тях, защото наша основна грижа това е да опазваме здравето на нашите деца. За да бъдат щастливи, за да израстват щастливи тези наши деца, преди всичко трябва да са здрави. Бих казала, че в детските градини и в нашата детска градина ние полагаме неимоверни грижи за здравето на децата. Тук
не мога да не спомена и грижи за доброто хранене на децата, защото имаме, пак ще спомена от общината, нали, от специалисти, специално меню към всички детски градини е въведено, което ние го спазваме. Безусловно, като казвам, спазваме, защото менюто е разнообразно. Не само с местни продукти, но и с зеленчукови продукти, които са богати на витамини и са наистина добри за израстването на децата, което до сега не се е правило. Затова се грижи нашата медицинска сестра, която контролира работата в кухнята, съответно за добрата храна, която се подготвя от готвачите в кухнята. Също така и не на последно място тази добра храна, за нейната доставка, за всичко, което се грижи завеждаш административна служба. Виждате как всичко колелото е обвързано, всички неумоверни грижи полагаме за тези наши деца. И накрая, в чест на празника, бих казала, искам да им пожелая на всички деца да бъдат преди всичко здрави и много щастливи, бъдещи строители на нашия град, ще кажа, достойни граждани на Добрич. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.